Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И още нещо, което със сигурност много от вас искат да знаят. Днес не е сигурно дали ще има стрим, тъй като евентът, който уж онзи бакшиш ще да прави, не се знае дали ще се състои. Аз ще вляза в играта, ще поразгледам и ако няма нищо днес, ще почивам. Но утре от 20.00, може би дори малко по-рано, ще вляза и ще стримвам на ролплей с Al Capone, тъй като имаме да организираме не какво да е, а състезание с Формула 1. Така че не изпускайте утрешния стрим, очаквам ви. Ако има хора, които все още не знаят къде стримвам, това е във Facebook и по-точно в страницата ми, която може да откриете най-горе в описанието. А сега, приятно гледане! Чакай, афа късам! Стой! Фок се, махни се! Ама, вие жълтите сте 4, ма! Това не е честно! Е, да, бе, вътре ще спокоя! What the fuck, бе, мен? Казах, че бях афа къ! А, монстра е, той не е казал, че ти е зад мене. Няма да го убивам заради съюза. Аз паднах, бе, okay. О! Къде бай монстъра, бе? Ей, бе. Ще да си нафарма малко килчета преди да почнем да се стеснява с кирена. С бобката в момент. Айде, бе се. Не, монстъра ще му изфармя главата на тоя. Е, защо го блъсна? Ще да го убия, Дарстол. Ааа, гледай го и Фокса, бе! Фокс иска ново заглавие, убих Shadow Hex. Оооо, това Gmail, брат, къде го изстрелях? Не, ще убиеш съборници. Басте, нарочно завивам така, за да не ме блъснеш. Айде, аз запитам. На бобката, ако са го таргат на ливач. Чак, аз това панто си го харесах. Можеш да го избутам, бате, ама викам, айде, няма. Къде отиде монстра, бе? Не, не, не. Айде, ме ме избутах ти. Не, не. Падни! Няма, няма, жив е, жив е. Лежи, пъшка! Ей, го Василко, защото това е чипа. Да, аз те гледам. Е, ги си по-само, мен ще ме депнеш, бе, мизерник. Ми то само ти можеш да играеш. Монстър е плантото ти почти ме уби. Аре, Василко, айде. Е, брат. Не, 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 не. Ай, панто, гадно. На плантото. Аре, Василко, не умрям. Окей, дано да пуснем хупър или нещо яко след това и да вземе. И... Ай, гадно, панто. Не успя. Мутните тотали нуба, бе. Тигнете се. Не, Васил трябва да умреш от... Ами, Фокс, като те гледам това панто ще те размажа. Да, прав си. Жив е, че жив е, само че съм много жив. Убийте панто. Васил е по-важен. Да, Фокс не катърник. Браво, Фокс е. Айде, Васил, печели на тая. Не мога да управлявам тая кола. Къде отиде пантото? Ето го. Ела, бе. А, Васил. Сега ти момента, сега ти момента да го бъдеш. Споко, бе! А, удари го просто. Няма, той пада. Той пада. Пусам. Чао, чао! Той не знае как да излиза. Айде, изи пизи! Окей. Не почне, бе. Той интериора ми е розов. А моя къп, бе. Червен. Еми да минава, брат. Аз не мога да включа first person. Чай се метна. Фокс. Избихам. Не, как ще бъдеш, бе? Мой зелен. А, тройчица. Айде, първи влизам. Аз съм втори. Аз съм да влеза трети. Гери, брат, как се шиват в стената? То ще го взриват. Ще има ли някой, който да умре? Не. Кой иска да го направи? Май никой. Байнер, не дей. Никой. Аз това обаче искам да го убия много. Монстър е, айде. Емперера, добре, оцеля. Ей, чуш всички. Ле. Кръстенката, монстъра замина. Уста човек без да искам. И не можа да спра. А, жив съм, имаме животи, а не, не съм. Да. Имаме животи ми. Мале. Ей! Тук съм на някакъв штук. Къде отиваме, то няма такова. Пак тройка. Пак и тройка. Газдува, Марина! Не, къпе той е? Той го забих отстрани, брат. Не, аз там се претаках. Там ще фърлят боба. Ще стигна. Мерси, Емперро, бате. А, някой гръмна отзад. Емперро, какъв е тро, бате. Оу! Оу! Аз да тук не е. Ти така ли се разбираш, шорти?
Айде! И двамата! Сладко, сладко. Аз напих от тия в 4, за да ме ударат, но не се получи. Ааа, трол! Ай, ясно. Ако си на Уинтворд. Не, Фокс! Няма спа. Вътре, оцелей! Окей. А те нарочно ме пусто, оцелей ми викаш! Опитах се. А, опита се от цялата стая, точно в мен. Да. Не на мен цял. Опитах се да те използвам като спирачка. Пайнер? А, what? А, утра. Пак ли едно, бе? Абе, те се падат... Една цифричка по два пъти и тогава се сменя. Рипър е, не на Рипър е. Ще стигна ли? Не, не! Влезе. Стигнах. Ей, да ма бъгато оцеля едвам едвам. Ти в момента тайно искаш да умра, нали? Всички искам да умрете тайничко така. А, ясно. Тя какъв гейнбек ми направиха, брат, не иста. Айде, казвам... Те можеш да те включат в някой клип. Мене ли? Да. Ясно. Ей, почти убих един. Ама то може ли... Айде, на къде сме са? Четири, брат. Газ! Виж го, брат, мана как ме е бала. Айде, вътре съм. Е, Фокс е стигнал, бе. Не, бе! А, какво очакваш да не стигне? Един умрял! Сада, защо? Аз съм, брат, той е мана на трова, брат. Взима боска в дървета, бе. Кристенка, не така. Ще го прибя. А, обърна се, окей. Май сблъсках, шо... О! Тук стана някаква тежка катастрофа. Да, и на моя екран буквално ударих тебе, след което нищо не ти стане, ще ти стана. Да, съм машина. Аха, стоманена. Не мърдаш каквото и да стане. Аз ще успея, май. Опитах се да ги блокирам, ама не се получи. Рипъра умря. Няма баба ми е кола. А, оправдание. Абе, ей. Так, сте още 8 живи, бе. О, Фокс е умри. Чайте, че това изчезва. Аре, бутите си малко. Еми, опитах се, брат. Бях далеч, иначе щях да го изтърбуша. Е, ще го ще сега съм мъртв. Мрете! Мрете! Имам едно друго нега. Васето спечели. Хайде! Изи! Да, ясно. Айде, нека най-добре спечеля. Аз. Айде. Опа. Аз се скрил, обаче. Поне за първия рунд, защото първия рунд... Скри се, Фокс, скри се под картата! Дай да се скрием заедно, да се пазим. Дай да се скрием заедно, да се пазим. Това е това олигофрен, бе, човек. Къде си монстър, не? Не. Мен ме остави. Фокс! Монстър! Не може! Фокс, чакай! Ема съм! Мерси, че не ме путна. Аз те е помислях, брат. Сам те е помислях, да знаеш. Проблем! Кой умря, великата? Монстър, лети! Велино, бате, за мен. Емпорът, здрасти. Мене ме таргетват. Репорт? Все още. Кой е зад мен? Кой е зад мен? Сада. Не! Не! Абе, дайте да изкараме всички, които не говорят в момента и ние да си направим... А Василе, видяхте! Видяхте, Василе! Не! Зенко! Аз се отивам по Емпорът. Оле, майко! Това беше на коса, бе. Браво, монстър, бе. Браво. Опа. Остана само един... Само ние сме... А, не, Емперор. Ева, те не изкараме Емперора. Въсе за Емперора, ева. Чакай. А, чакай. Извинявай, Фокс, извинявай. Таргети долни. Нали? Таргети долни. Не, жълто. Жив съм. Кой умря? Фокса. Как умря, бе? Ами, нещо ме изблъска. И не можах да заставам... А, само двама ли сте? Духове. Трима мейтове сте, трима мейтове на хора, давай. Ела те да го разкараме то. Емпърър е. Оранжево? Бобка! Не! Емпърър на номер, ау сега стигна. Всичко точно. На косъм беше, на косъм. Аз съм го бъвам. Вай монстъра ме дебне. Аз е бултоя. Дебна тебе, дебна Емпърър. Гледай го, по искаш да ме блъсне. Не! Само минавах. Сега някой си заминава. Е, брат, но... Помислих, че ще дойш за мен! Изтръпнах! Мислех си го честно ти казвам! Дойдох за тебе, стига ти толкова.
Ако им първо разпечели, ще ви работи. Какво направих, бе? Е, що не го обърнахте, бе? Бяло. Разминахме се. Не може да се убием. О, аз и монстъра. Кога си? Ти монстърче. А. Какво стана, бе? Избутахме се едва на тази снял. Стига бяга, ева да се бием. Мизерник. А, аз съм набял. Не можеш да дойде с буста, не! Не, ти имаш и също ли, бе? Да! Ти ма, ти сега нямаш, нали? Имам. Аха, да е. Няма, няма, използвай го, бъдеш так. Айде! Не знах, че има червено там! Твар! Айде, басе! Не го видях! Ще пъта Shadow Case, не пъте мене. Не, много хора ставаме. Е, не съм близко до буста. Вземи го, бе, мамка му. Белинка! Мръдни! Мръдни си тоя дебел полицейски задник. Остаре, предлагам ти мир. Ама чакай, ние имаме мир с тебе, докато не избим с тебе. Гери да! Мир срещу всички, да нямаш обръг. Окей, няма никой, не мойте. Мале! Заваляйте, брат. Топлата, брат. Много добър става, брат. Айде, айде, айде. Къде е басе, това? Гадо, бе. Ето го. Оп, а чакай, с тебе сме в мир, бе. Не, не! Жълто. Аз съм въгъл, въгъл съм. Пребийте се, пребийте се, басе. Няма, няма, няма как, няма как. Майки се падна, майки се падна. Василий е страхливец. Ама нямаше как. Аммм, той е пич, какво прави, бе? Не, Василе! Буста ми от... Лиши ме от буст, Василе! Идеално! Рейдж квит на хемпъра, бе. Така, то пич умря. Какво става, бе, човек? А, помощ, помощ! Помощ! Имам идея, имам идея, имам идея! А, мерси, стига! Спри! Ще ни размажа. Спри, бре, то. Е, как оцеля тоя мъзник гаден! Айде, падай! Айде. Някой да прати покана. Ние двамата срещу тях двамата. Смисъл, че брат, каква покана? Чакайте, чакайте. Ама ние само ние си останахме. Да, а, лъд само ние. Не, не сме. Е, само ние сме, бе, какво викаш не? Окей. Пусти се пъдли! Монстър се предсакаха. Не, човек, как го предсаках. Аз не видях къде го оранжува. Не питайте мене, хора, питайте Shadow, защо питайте мене? А, не. Айде. Фокс, вземи си буст и просто го разми. Разби. Нямам буст. Айде, отиви за него, Фокс! Няма се къде. Той къде е изобщо? Много е там на другия край, е верно. Просто дебни за буст. Боц! Не, не. Влагна ми. Е, давайте победа на Васил. Аха! Ти си отбор срещу него. Да, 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 ти ми нубове! Фокс, пред тебе. Не се бутайте, не се бутайте! Бутайте се! Бутайте се! Аз нищо не мога да направя. Не, не, докато не те убият тебе, няма да се бутат. Фокс, ти тъпли си. Добър съм в карането, какво да кажа. Дръж ти бутайте, тварите! Фокс, браво! Нека дърни, Фокс! Ей, двама не успяхте да му убиете, мале колко сте слаби! Аз го изблъсках на зелената платформа, нали? Shadow е Reaper-а ти писал, брат. Ама не го познавам него! Как не го познаваш, брат, да Reaper? Той е мод в сервера, бе. Той е Hellfire, брат, в турбо. What? Аз се махам. Добре, добре, чай само да свършим този мод, ще го ладна. Трябва да го върна. Къде на бот на първия рут, ала. Мале, мале! Той ще умре. Той ще умре. Рип! Какво направи, бе? Какво направи? Искай да го блъсна, а ти го изшиба към стената. Саде! Аз нямах никаква идея, че ще дойдеш и се блъсках тук. А, ето го. А, това е Васето. Жълтичко. На някой му бърва тежко микрофона. Васе назад, назад! Васе назад! Не мога! Ти си некадърен човек. Да, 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 да знаеш. То когато има много... Но наистина си некадърен. Тежко. Не. Взех си буст. Не. Ершу! Дойде на здраве! Мерси. Жълто? Няма никой зад мен. Ай, там ще мрът. Опа, браво на Садър.
Къде е Фокса? Има да му връщам. Ето го! Защо е? Не слушаме, аз не съм тук. Давай, давай да лети! А на сумото еди си? Летяща лисица! Не, сумото не се брои. Да, да. Бяло? Аз казах, няма да забравя. Не, не, не! Мале, Фокс е... Той ми направи рампа. И двамата умряха, мале! Дежди във Фокса, току-що ми изгоряха, аз повече на него няма да... Те не силни, брат. Ама те ми направиха рампа! Аз гледай вълка да седи си кемпи в ъгъла. Не, брат, оправя звука, защото много силно човек, брат, не за друг. Ма се, моля, то ти ти бутни руки. Мане, що пак замена, брат. Назадна съм, не мога. И какво назадна не можеш да караш? Аз мога, ама предпочитам да ми е сигурна победата. А, да, ясно. Значи е ясно. Айде, бе! Таргетнете го, бе. Кой умира? Сада? Нямаше розово, бе. Ами, във всяко не печелиш. Едно в едно със... Само не се блъскай срещу точел! Да бе, да бе, аз с плъглите го блъскам. А ти аудито му го размажеш винаги. Ай, аз ме помогам. Идва, Васек. А, рип. Жив. Няма. Убиват се. Шадо ли е... Боц! Емпер... Ес, бързе ти трудня! Браво е! Шадо ли е емпер на пита, дали мога да го ме байтнеш да говоря? Ох, добре! Айде! Васе! А, той е как? Аре, бутни го, Васе. Бутни го, бе. Е, спид буст ли мисках слаб? Само и само да вземем буста, брат, ти използва другия буст. Е, много ясно. Вземи слапъра, Васе, ако има. Айде... Право, биго. Удри! Вау, спечелих един рунд от първото, спечелих The Weakest Link. Вау, спечелих един рунд от сумото. Спечелих рунд от The Weakest Link, което е може би един от най-трудните модове за спечелване. И накрая спечелих цели два пъти Color Dash. И първият път Monster да ме уби, за жалост. Все пак надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.